В икономиката казват, че безплатен обяд няма, така е. Искам да ви питам, коя е най-голямата грешка, която сте допуснали в живота си до момента и се умяхте ли да я поправите? Много коректен въпрос. Допуснах една голяма грешка. И скоро време разбрах, че скоро време, преди една-две години, съсветнах, че всъщност моята грешка е било, че я правя априори неща за много хора. Няма такъв филм. Библията пише. Докато не ти поискаш, не даваш. Аз знаех това, но понеже си мислех, че трябва да направя добро за един, втори, трети, пети, десети, двайсети, близки, роднини, колеги, всъщност съм сигурен, че съм направил най-много милионери в България аз. Сигурен съм, но няма да споменавам имена и няма да казвам бройки. В един момент се оказа, че живота ме опляска. И аз разбрах, че както е вярно, че ако не ти искат, не давай, защото разглезваш отсрещния. Не е въпросът дали можеш или не можеш. Въпросът е, че не трябва. Защото изкривяваш представата на отсрещния човек за реалния живот. И не е виновен той, затова си виновен ти. Това по моя оценка е най-голямата ми грешка, която съм допускал до момента. Ти ми зададе и втори въпрос, или допълнение, как съм я опрешил ли? Никак. С много мислене, бе, човек. Значи, трябва да се анализира всичко това, което се случва. И няма нищо страшно от това човек да не спи 2 часа през нощта, да стане да изпие едно малко виски, спора с цигара или няма значение с какво. Но трябва да се мисли. Защото за ваша информация, вероятно вие знаете, човешкият мозък е единствената материя в човешкия организъм, която не се износва от по-голяма употреба. Всичко останало се износва. Мозъка? Не. Така че няма нищо страшно в това, да се мисли. Аз ви го препоръчвам. И ви препоръчвам още нещо. Самокритика. Сигурно ще ви прозвучи така менторски. Кое е това самокритика, бе? Много важно нещо. В момент, в който се случи нещо с вас, няма да си заравяте главата в пепел пред някого, за да не се унижавате. Но като се тръпнете настрани, първо се замислете, къде допуснах грешка. Това е онова, което развива мисленето, това ви дава възможност да си правите една бърза психоанализа на себе си и да вървите напред. Сега, ако има някой топан, който не може да се зададе този въпрос, това си е негов проблем всъщност. Много вечер. Добре. С моят въпрос не искам да се конфликтувам с вас, а по-скоро да ви провокирам. Казвате, че искате България да стане по-стабилна държава, да се оправи. Как мислите, че се получи това, ако всички следят на ваши примери развиваме бизнес, като даваме рушвети на печатари, директори и на хора? В условията на комунизма беше опасно да даваш рушвети. В условията на демокрацията аз рушвети не давам. И искам да ти кажа, що? Защото знам какво искам. И отивам там, където трябва, подготвен. Сигурно ти звучи малко не съвсем. От 95-та година, уточнявам, аз, рушвети, България, не плащам, откакто съм излязал от търговията и съм влязал в сериозния бизнес. Защото ако трябва да плащам за нещо на някой чиновник, това значи, че аз отивам да крада. Аз не мога да гледам себе си в огледалото. Жена си, родителите си, ако съм крадец. Ако ти провериш малко по-вечко, как да кажа, ако попиташ тук-там, за мен, аз съм известна крадуна в България, те ще обяснят, че аз знам винаги кое искам и отивам и поставям така нещата, че да няма нито държавата загуба от това, което искам, нито моя бизнес да бъде нарушен, т.е. да имам възможност да правя бизнес, но не с цената на нарушение. Кво е рушвета, бе, приятел? Ай, кажи, кво е рушвета?
Ето да накараш някой да използва положението си. Да. Така че ти помогне. Без да си го заслужил. Да ти помогне ли? Също да плаща. Тук имаме разминаване. Рушвета е онова средство, което е правия... Помощ в кавички, окей. Но помощ, рушвет за помощ, няма такъв филм. Рушвета е стъпката към престъплението. Икономическото престъпление. Що да дам рушвета аз? Не говорим за комисионни, извинявам се. Има разлика огромна. Аз съм плащал комисионни законно. В милиони. Но законно. А не под масата в куфърче. Защото това значи, че ако има под масата куфърче, някъде по трасето има нещо, което не е чисто. Аз искам да спа спокойно. За това, което казваш, България, виждам друга. Виждаме, да, 20 години ми писна да виждам все хоризонти, които са все позитивни. Аха, да се оправим се, ай пак нещо. Айде малко, айде нещо. Обаче после си казах, абе, ку гледам аз сега тия крадливи политици? До един крадливи. Бе, върши си работа, защото в България всъщност има един негатив, който трябва да стане позитив. Страшна завист. Няма почивен ден. Ми окей, прави коректни неща, от завист другите ще почнат да правят като теб. Много ми хареса отговора. През седмицата много говорихме, понеже че хора тук са и в началото на своя бизнес и искат да започнат да правят нещо. Говорихме за това как да си изберем партньор в бизнеса, подходящите партньори, съдружници и така нататък. Искам да знам вие какво мислите за съдружието. Имате ли хора, с които работите заедно в съдружие? Много внимателно. Трябва да подхождате към този въпрос. Аз мисля, имал съм съдружници, да. И съм приключвал бизнес отношенията си с тях коректно, като съм продавал бизнесите, които сме правили заедно, а не с оръжие. За радост, в такива моменти хората стават особени. Хората стават особени в момента, в който се губят пари. Понеже и това съм го виждал по време на руската криза, 98-та година. Тогава си казах, Шалопов, излизай от бизнесите, продавай ги, плати си на съдружниците. Аз винаги съм бил с мажоритарна част. Винаги. Мисля, че ти дадах отговор на коректно на въпроса. Ако правите съдружие, първо преценете с какво вашия партньор ви допълва. Ако няма с какво, за какво ти е? Второ, пробвайте го преди да станете съдружници, как реагира в тежка ситуация. Инсценирай го, губиш пари или правиш нещо или някакъв скуиз, да видиш има ли характер или не. Защото хората се подгъват изключително бързо в тежка ситуация. Повечето, не всички. Трето, напрямо ситуация, в която да видиш как е с парите, в смисъл. Това са важни неща. Ако на тези три неща теста излезе успешен, по-скоро почни да четеш зодиаците. Това въобще не е майтап. И когато прочетеш малко в тази посока, ще видиш кои зодии с кои биха могли да се пасне. Аз знам с коя зодия не мога да работя. Имам 30 опита, тотално неуспешен. И затова вече питам, служителите ми даже знаят и имам една-две... Кажете едно... и зодията. Не е удобно. Не е удобно просто. Мога ще ти кажа после, като излезе на има така. И вече и моите колеги питат новоназначени зодия. Като чуя тая зодия, просто темата приключва. Да, наистина. Наистина. Мисля, че има един готвач само в ориенталския ресторант, в Кемпински, който пуснахме съвсем скоро. Аз забравих да ви кажа, бе, ресторантът ти казах ли? Не. Не. Хоби! От хобито се правят най-добре пари. Точно.
тематични ресторанти в София. Ресторант Компаре, знаете ли къде е? Да. Ресторант Москва, знаете ли къде е? Да. Легия 2. Да. Ресторант Истанбул, знаете ли къде е? Да. Оренталския в Кейфиски. Следват сръбски, сега го изучавам, и немски. Може би малък български, малък, защото ние сме си малата тракава. А направих един български ресторант в Москва. Добре, че го продадах. Добре, един руснак и ми каза, господин Шарлок, не е този ресторант в Навица. Я викам, не е този. Той ме поглежда, а не Бориш. Аз разбрах, че съм го продал. Ти го продавах добре. И ми платих. Ама имам опит в Русия, че има още една фабрика за продаване. Ама ако искаш да продам на те? Към услугите съм се ориентирал. Окей, браво. Малко инвестиция, добър кеш, браво. А ще правим и едно нощно заведение, един ретро бар. Вчера подписах договор с Червения кръст, тая сграда до Орбита. Орбита, горе до Кемпински. Долу е много голямо помещение, искам да направя, може би с дългия слави, но не чалга. Ретро нощен клуб, което е идея в парк Теопин, работа в пиано бар, правиме заедно с Румен и Радо, един музикант, и, които бяха в Исток, бяха в още няколко места добри, и искам да направя пиано бар, темата ретро въобще да я разгърнем в малко по-сериозен вариант. Така, кой беше въпрос? Извинявай, че аз с тези ресторани се отвлека. Съдружници, нали ти казах? Пробвай го тези три неща, това е опит. Виж зодиите и знае още едно нещо. В една фирма трябва да има лидер. Ако той е лидерът, твой съдружник, няма нищо страшно. Ако ти си лидерът, бъди лидер. Но фирма без лидер не става. Това не значи да чукаш на масата и да му казваш на съдружника, кликни, ситни. Не, не. Тук става про заносене на отговорност. И ще ви помоля да запишете едно име. Робин Шарма. Това е нещо, което ми повлия в последните 3-4 години. Четете Робин Шарма. Има въпроси, на които ще си отговорите, ама ако си ги задава. Само по това слава. Благодаря ти. Други въпроси към мен. Кога е? Здравейте. Искрено ви поздравявам за Робин Шарма, аз също го обичам. И в този дух ми е въпросът ми. Много обичам една мисъл, която казва, че животът се измерва не колко дъха се направил, колко пъти, колко момента дъхът ти е спирал. И искам да ви питам, дали при вас има такива моменти, когато ви е спирал дъхът, дали сте събуждали нощем от някаква гениална идея, дали сте скачали до върха на блока, някакви такива моменти. Много ти благодаря. Много хубав въпрос. Един човек без мечти, той е свършил. Един човек, който няма кауза също, един човек, който не му е спирал дъха, значи по-скоро още не е разбрал кое е това да се живее. Спирал ми е дъха, да. И то не е веднъж. Последният път, когато ми спря дъха, беше в град Априлци, в България. Не знам дали сте били там. Не само ми спрядаха, но и на жена ми спрядаха. И почти ми се подгънаха краката, защото за първи път усетих, че нещо ме стиска много здраво в интуицията. Там също ще правя нещо интересно. Защото гледката, която е там, ионизацията на въздуха, която е в Априлци, е мамо стара, няма такова място в България друго. На мен ми спира въздуха тогава, когато интуицията ме удари толкова здраво, че усетя, че аз нямам право да спра, а трябва да продължа. Така ми се случи и в Германия. Купих един хотел в град Фройденщад. Купих го по снимка. Всъщност не го купих по снимка. Капарирах го по снимка. И отидах на 3 септември миналата година да видя какво ще купувам, защото го купих, за да го продам. Някакъв лев отгоре. Окей, няма нищо страшно от тази спекулация. В момента, в който отих пред хотела, така ме изтреска интуицията, че щях да падна пред хотела. И в момента го реновирам. Значи има такива неща, които са ме карали да... Красотата, бе, красотата. Това е онова, което ме
ме кара да ми спре дъхът. А има неща, които ме карат да стана нощен. Със сигурност. Бояна е тук и може да потвърди. Аз често се събуждам през нощта, пускам телевизор и без говор да ми събудя жена, защото тя е доста по-мала от мене. Е, доста, 15 години голяма работа. И защо да я нарушавам съня, пък не ми се става, пък нещо не знам какво точно трябва да направя, докато разбера какво трябва да правя, преди да сляза долу в хола да си пия кафето или да си мисля, да си рисувам, аз много обичам да рисувам, там мисля какво правя. И това е в две ситуации, когато нещо ми се роди много, много идиотско в главата или когато има криза. В момента аз ставам почти всяка вечер. Защото усещам, интуицията ми подсказва, че ще тресе тук здраво. Както ще тресе в целия свят, но тук ще е пак по български. Няма криза, няма криза, на другия ден кажа, оле, мале, какво стана? Този номер сме го играли. Аз от няколко години работя по една тема. Жена ми естествено ми казва, че съм луд. Но тя почна все по-рядко да ми казва, че съм луд. Което значи, че вече е получила достатъчно аргументи в посока на това, че знам какво правя. Само една дума ще кажа по тази лудост. Това е една бъдеща моя, не бъдеща ми, това е настоящата ми идея, която работя много сериозно върху нея и мисля, че до година ще има успех. Става въпрос за женски оргазъм. В света мъжете изобщо не са ми тема, ние сме просто системи, просто няма какво. Тази тема не стои за нея. Таргета са ми жените от 25 до 85 годишна възраст, което значи сериозен пазар. Жените имат сериозен проблем с оргазмът. По много причини. Нямам предвид присъстващите. Ами, погледни ги бе, брат, кокот като... Търниотът си. Що? Не само в България. В Европа. Всякъде. За България не говорим. Тук ги направихме многомашиннички, любовници, карачки, гледачки, гладачки и кой не ги направихме българските жени? Ебала жени, сваля ми шапка, нали, просто такива издръждливи същества нема в света. Само да питам нещо, някой ще ви помага ли или ви сам? Номер е да реша този въпрос без контакт. И аз ще го реша. Ще ви кажа само една част от това, върху което работя 4 години. Защото е ноу-хау. А и ми струва ефтино, това, което работя. Ще кажа, че ще атакувам сетивата плюс определени точки. Мисля, че ме разбра. Сетивата. И аз работя по тези въпроси и смятам, че до година ще имам краен продукт, който мисля, че ще направи, айде да не казвам революция, защото аз не съм чак такъв революционер, но мисля, че ще реши един сериозен въпрос на европейските и на световните жени и ще ми направи добри пари. Коректна ли е въпрос?